сега към един инцидент. Товарен камион падна от магистрала Хемус до ЖП линия. Катастрофата е станала в нощта срещу неделя. Какви са причините за тежкия инцидент? Ще разберем сега от Емил Митев, който е на мястото. Емо, наистина доста внушителни, шокиращи кадри виждаме за теб. Добро утро! Здравей, Биляна, добро утро на нашите зрители. Определено не е най-приятното място, на което сме били. Всъщност две са версиите, по които се работи. Заспиване на водача или техническа неизправност на превозното средство. Това нещо, до което се намирам в момента, е кабината, където се е намирал и самия водач. За нещастие той не е успял да оцелее след тази катастрофа. Виждате, това пък са части от моста. Това всъщност са перилата на моста на автомагистрала Хемус, която минава точно над нас. Усукали се буквално като спагети. След удара тирът се пали в движение и изгаря напълно. Виждате, това пък е мантинелата, която все още виси горе от самата магистрала. Тук все още трябва да се извършат и следствени действия. Може би затова все още не са пипани тези съоръжения тук. Иначе точно над нас минава и една от линиите на ЖП-то, които всъщност те казаха оттам, че по никакъв начин не е засегнато или пък по някакъв начин ще попречи на превозването на пътници от София и за другите части на държавата. Иначе тирът е турски, превозва е плодове, доколкото ние разбрахме. Водачът също е с турски произход. Диана Русин от Европейския център за транспортни политики също е при нас. За да си поговорим всъщност за това, не беше ли възможно всъщност да се предотврати това нещо, което виждаме в момента. Заключително грозни кадри. Вижте, в последните няколко дни станаха много тежки катастрофи, някои от които бяха с водачи, които са шофирали без книжки, ето за спиване на водачи. Всичко това ни говори за тоталната липса на контрол. Контрол, който трябва да осъществява държавата, но ето очевидно тя отсъства. Следващия проблем, който е подхода безопасна система, който ние сме длъжни да приложим като страна членка на Европейския съюз. Какво означава подхода безопасна система? Ако шофьорът е заспал, първо ние трябва да проконтролираме да не пускаме шофьор, който може да заспи. После, ако след това, ако да кажем, автомобил е бил неисправен, да не допуснем да се движи неисправен автомобил. И на последно място, ако това всичкото не сработи, да сработи последния елемент, който е еластичната ограда, която трябва да е до подходящ клас. Тази очевидно не е, това е много стара, това е може би от 80-те години еластична ограда, която е можело да го задържи и да го върне в пътя, така че той да не загине и да не падне тук в тая бездна. Това ще я да кажа. Имаме мантинела, имаме също и перила на моста. Не трябваше ли да го задържи този тир? Това са две съоръжения сега. Тази катастрофа можеше да бъде предотвратена, но вие няма как да очаквате нещо друго. При положение, че вчера министър на регионалното развитие излезе и каза, че министерството не носи отговорност за състоянието на безопасността на пътната инфраструктура. Какво очаквате? Просто липса на контрол и държавата тотално отсъства. Заради това имаме 31 човека повече загинали тази година спрямо миналата година. И заради това до края на годината жертвите ще се дигнат изключително много. И заради това ще продължаваме да загиваме по пътища. Какви са възможните причини за тази катастрофа? Понеже казахме техническа неизправност и може би за спиване на водача. Виждаме, че мантинелата горе е събрана повече от 30 метра. Ами има и изтичане много голямо количество масло, изтичане точно преди мястото, на което вече тира е паднал, така че според мен следствените органи трябва да помислят и да разгледат и други хипотези и версии, като например техническа неизправност или може би дори тира да се бил запалил в движение още преди. Не забравяйте, че имахме няколко случая точно на турски тира, които се запалиха в движение. Но аз пак казвам контрол. Липсата на контрол води до всичкото това нещо. Много хора сега ще ни гледат и казват отново тираджия, отново с тираджия инцидент. Не трябва да допускаме тогава, когато не е изправно превозно средство, тогава, когато той не е спал достатъчно, ние не трябва да го пускаме на пътя, но това можем само контролиращи органи да го направят. Ние не можем с вас да го направим. И след това последното, мантинелата. Просто ако е била такава, каквото трябва да го задържи и да не падне тук, за да изгори. Това е нужния клас мантинела, ли? Виждаме, че буквално е на спагети. Ето сега и нашия оператор Ники Кънчев. Ето тук може да ги покажем съвсем спокойно. Тя е усукана буквално като спагета, ето в тази част. Това е типично точно за този клас. Това е много стара обезопасителна система за пътища. Може би от 80-те години, 90-те години по-скоро. Типичното за нея, ето това, знаете, и при своя случай беше такъв, ето това усукване. Всъщност тя, усуквайки се, повлича със себе си и превозни средства с висок център на тежеста. Затова тя не е подходяща за тези пътища. Защо е тук тогава? Не мога да ви кажа, но не само тук, след тунела Витиня нататък, всичките мантинели са такива и просто въпрос на време да падне следващия тир или следващата. Коя е ли следващия автобус с хора? Нужният клас мантинела ли е всъщност за магистрала? За 90-те години може и да е бил, но за 2021 година това е просто подигравка с българските граждани, с хората, ползващи магистралата. Ние видяхме, че горе-долу 15 тона е самия камион, а превоза много повече. Надали ще успее да го задържи това нещо.
Има съвременни системи обезопасителни, които на такива рискови места, където може да се случи такова нещо, се поставят именно за да не се случи. Пак повтарям, подхода безопасна система, крайно време е да го приложим. Благодаря ви много за това експертно мнение. Както разбрахте, две са възможните версии. Все продължава да се разследва тук случая, но все пак трябва да бъдем и внимателни на пътя, за да не се случат тези неща. Виждате до каква купчина от метал се намирам. Тук е загубен човешки живот, за жалост. Това от тук. Най-мо, благодаря ти. Наистина брутални, шокиращи кадри виждаме в момента. Дано всички шофьори, които в момента сядат зад волана, да са една идея по-отговорни, виждайки онова, което може да се случи на пътя. И отново повдигаме темата за контрола по пътищата и за това доколко ефективни и качествени са мантинелите по българските магистрали. Тема, за която ще продължаваме да говорим и в ефира на BTV новините, разбира се.